Он игрался с Рипки. Костя. На то на тренера сином. А мы кожибал. Чем бал? Чем пупки? Тот и кожибал. Бал. Бал. Митея, Зелин, Толгруби. Не, Зелин направил 20 точки при картиха матча, 20 точки разлики. Ма той ли би? Той би. Защото знам, че добър как не ще си. Добър той. Е, кажи ми, как ми се ще ровен си наш? Да къде ще ги за 8 тива ролери сега? Е, на смивка. Снима ли как смейк? Я ти кажа да се смихни. Маринка, я се смихни. Приказва ли съм много да се смихни? Мамча! Баба, аз ти я става баба ли? Кажи мама. Ай, стига да. На ти бимбом. На ти бимбом. Папка, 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 папка. Да не даш да си купува дънки. Да бе, аз ти да казах, и аз стига ти... Си купиш рокли. Бе, рокли си купувам, стига си мали свал, казах си нещо. Този пък рокли. Майка си ми казала, каквото ти харесам аз. Ме дънки, то е най-простата и селска работа. Знаеш, какви хубави модели са пуснати? Бе... Ще заведе ниска, каквото да се Абе, кажи да си купи една рокля, тя не мъчва. Абе, рокля.